Туристическият сезон у нас ще започне на 1 май. Как чуждите туристи ще могат да почиват в България? Властите в Гърция също обявиха изискванията си за летния сезон. Всичко по темата след малко и още в Посвета и у нас. Има ли недостиг на легла за пациенти с COVID-19? Позицията на медиците и министерството. Последни часове в Италия преди затягането на мерките. Италианците ще посрещнат Великден с вечерен час. Споменът от миналата пролет все още е много силен. Затваряне на границите, вечерен час и редица ограничения за великденските празници на много места в Европа. Новият български филм «Блаженият» с копродуцент БНТ прави тази вечер своята премиера на София Филм Фест. Македонският участник в Евровизия Васил Гарванлиев обяви, че с двойно гражданство и има български паспорт. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 14 март. Аз съм Даниил Михайлов. Летният туристически сезон у нас ще бъде открит в началото на май. Местата за настаняване и хранене обаче ще трябва да се съобразяват с строги мерки. Страната ни ще допуска туристи с ваксина, антитела или с отрицателен PCR тест. Това стана ясно по време на посещението на премиера и министрите на здравеопазването и туризма в Рожен. Ирина Цонева с подробностите. Още от сега туристическият бранш трябва да се подготви за сезона, а туристите да бъдат информирани при какви условия ще посещават страната ни, каза премиерът. Всички противоепидемични мерки в местата за настаняване и хранене, които ще бъдат подробно оповестени утре, са съгласувани с Здравното министерство, съобщи пък вице-премиер Марияна Николова. Предстоят така наречените майски празници и там трябва да има една прогнозируемост, а именно за бранша, за хотелиерите, за туроператорите, да могат да се предвидят конкретните пакети. Здравният министър изтъкна, че за туристите, които желаят да посетят България, ще бъдат осигурени зелени коридори. Най-важното по думите му е участието на страната ни в тъй наречения електронен зелен сертификат за пътуване, който гарантира на всеки турист да има три възможности – или да е вакциниран, или да е прекарал заболяването и да има антитела, или пък да представи отрицателен PCR тест. Ние ще дадем тази възможност на всички туристи и по този начин ще улесним предвиждането на всеки, който иска да посети страната. Мотото е «Изберете България за безопасна почивка». Премиерът коментира и писмото, в което той заедно с още 4 европейски лидери призовават за дискусия на европейско ниво относно доставките на ваксини срещу COVID и отново изтъкна, че най-справедливото решение за разпределение на ваксините е въз основа на процента на населението на всяка една страна членка. Комисията ни посочи одобрените ваксини. Една, втора, трета, сега и четвърта. И ние сме поръчали от всички. От AstraZeneca са 4 милиона, но от Pfizer са 3 милиона и 900 хиляди. С изключение на Moderna, която си спазва договорите, другите компании не си спазват договорите. Ние не искаме нищо друго от комисията, освен да ни дадат това, което сме договорили. България, по думите му, винаги е спазвала европейските правила и е действала според тях. Като не сме сключвали договори, а комисията ги е сключвала, ние затова питаме комисията. Кога договорените ни количества? Ето, 1 милион имаме с Pfizer веднага договорени, плюс после 2 милиона и 900. Дайте ни този 1 милион ваксини и ние ще ги платим. Затова и премиерът изрази надежда Европейската комисия да вземе необходимите мерки. Отново подчерта, че страната ни е сключила договор за доставка на всички разрешени от Европа ваксини и че ако руската ваксина бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата, ще поръчаме и от нея. Туристите, вакцинирани с руската ваксина, обаче ще могат да се възползват от бъдещите зелени сертификати и да влизат в страната ни безпроблемно, стана ясно от думите на премиера. Най-рано в четвъртък пък ще може да бъде възстановена вакцинацията с AstraZeneca у нас, ако Европейската агенция по лекарствата излезе със становище в сряда. До средата на април очакваме и дози от одобрената наскоро от агенцията ваксина на Johnson & Johnson.
От AstraZeneca разпространиха официално изявление за безопасността на ваксините. От фармацевтичната компания съобщават, че поставените 17 милиона дози от ваксината им срещу COVID-19 не показват повишен риск от проблеми с кръвосъсирването. От AstraZeneca подчертават още, че случаите на такива осложнения след имунизация с ваксината им не са повече от случаите, които биха възникнали по естествен начин при хората, които не са се ваксинирали. В клиничните проучвания не е имало случай на проблем с кръвосъсирването, казват още от AstraZeneca, но анализът на данните за безопасност продължава. От компанията обръщат внимание, че Европейската агенция по лекарствата е изискала оценка за събития, свързани с проблеми с кръвосъсирването и от други производители на ваксини. Властите в Гърция обявиха изискванията към туристите през летния сезон. Те ще трябва да представят сертификат за имунизация, документ за наличие на антитела или отрицателен PCR тест. На границата избирателно обаче част от преминаващите ще бъдат тествани и с бърз тест. Репортаж на Йорданка Бакалска. Последните 10 години Георги Лисийски почива през лятото в Гърция. Казва, че сега семейната ваканция ще излезе по-скъпо заради задължителните PCR или антигенен тест, но това няма да го откаже да посети южната ни съседка. На фона на това, което миналата година предлагаха гръцките туроператори с цел да си спасят сезона, мисля, че тази година по същия начин ще се предлагат безплатни нощувки и удължаване на престоя с цел да се компенсират допълнителните разходи, които българските туристи евентуално ще направят. Георги е впечатлен от противоепидемичните мерки, които още миналата година са спазвали в хотелите в южната ни съседка. Затова смята, че е нормално властите да продължават да имат изисквания за влизане в страната. Тъй като по този начин туристите, пристигащи в Гърция, имат една допълнителна сигурност и това ще им даде едно допълнително спокойствие с цел да не се заразяват и да прекарат почивката си в нормален ритъм. От туристическия бранш твърдят, че групови резервации за това лято масово ще се правят в последния момент. Ще има анулации, ще има нови записвания, но всичко е въпрос на изчакване, всичко е въпрос на време и аз съм убедена, че никой от колегите не поема някакъв ангажимент. Включително и това да се иска депозит на хората. Според Здравка Чимева, изискването за документ за имунизация от гръцките власти може да бъде причина за много хора да се ваксинират срещу COVID, а работещите в сферата на туризма задължително трябва да го направят. Каква е картината на заразата в страната? Новозаразените за последното денонощие са 2019 души, което прави 19% от общо тестваните 10614. За изминалото денонощие са починали 38 души. Поставените за последните 24 часа ваксини са 1244, с което общият брой на извършените имунизации в България е близо 338 000. С втора доза са над 57 700 души. Къде е в страната? Обстановката е най-тревожна. Карлово е едно от местата на фона на натиска върху здравната система в цялата страна. В града трети ден не намират решение. Местата в болницата са изчерпани, а ръстът на заболелите не стихва. Според здравния министър обаче, недостиг на места в болниците няма. Още за кризата, пред която са изправени пациенти и лекари, от Станислава Христозова. Добър вечер. Вече трети ден критична остава ситуацията в община Карлово и региона заради високия ръст на заболели. В местната болница бяха разкрити допълнително 7 легла, но те вече са заети. Към момента са хоспитализирани 51 пациенти и няма свободни легла. И затова пациентите ще бъдат пренасочвани до здравни заведения в Пловдив. Ситуацията е усложнена и от факта, че не всеки ще има възможност да ползва транспорт, ако му се наложи болнична помощ до най-близкия съседен областен град Пловдив. С голяма тревожност медицинският персонал и общинският кризисен щаб следят ситуацията. В момента всичките легла в общинската болница доктор Киров Пов са запълнени. Ситуацията наподобява нивото от ноември месец 2020 година. Ако броя на заболелите продължава да нараства, вероятно ще се може да търсим помощ от болниците в град Пловдив. Към настоящия момент нямаме притеснения за недостиг на легла на национално ниво, също и на локално.
Там, където имаме повишен натиск, увеличаваме леглата. Вече сме изключително добре подготвени с всички необходими медикаменти, консумативи, лични предпазни средства, така че притеснения в тая посока нямаме. Карлово и Сопот са най-засегнати от инфекцията в област Пловдив. Към момента са карантинирани 400 души от района. Христозова за липсата на места в Карловската болница. Друг проблем, свързан с изолацията по време на COVID-пандемията. Почти двойно повече са жертвите на домашно насилие през миналата година спрямо предходна. Според психолозите, именно дългата изолация по време на първата вълна от COVID-19, загубата на работа и безпаричието са основните причини за това. Често най-големите насилници са добри, възпитани и отзивчиви в ежедневието си. Но само една дума или жест може да ги изкара извън равновесие и да причинят тежки физически и психически рани. Така повечето от психолозите описват началото на почти всяка семейна драма, свързана с домашно насилие. Насилника в някои случаи се извинява, чувства се виновен, нали? Но в някои случаи изобщо не изпитва вина. И това, което най-често насилника прави, е да убеди жертвата, че тя е виновна за това, което се случва. Затова огромна част от жените, които са жертва на насилие, не се обръщат към властите за помощ, защото те са убедени, че те си заслужили това, което се е случило. Насилника е казал: видя ли какво ме накара да направя? Аз не исках, ти ме накара да го направя. Повечето от жертвите на домашно насилие търсят помощ в така наречените сдружения или кризисни центрове. В Благоевградска област такъв център все още няма, а сдружението е само едно. Допреди две години действията на така наречените домашни насилници не се третираха като престъпления. Криминализирането им стана в началото на 2019 година с приетите промени в наказателния кодекс, като най-тежките прояви се осъждат с лишаване от свобода между 3 и 10 години. Общо 18 са разследваните случаи, като от тях само 6 са завършили с осъдени в Благоевградска област. Проблемът е, че полицията няма правомощия на този етап. Това, което може да направи полицията, е да извика извършителя на насилие, да го предупреди и да напише протокол за предупреждение, той да не извършва насилие. Или ако се звънне на 112 и полицията дойде, отново това са правомощията. Би трябвало, ако един човек иска да се спаси от насилието, да действа по малко по-различен начин, да не разчита само на полицията. Скоро предстои откриването на две защитени жилища в Благоевград, като всяка жертва на домашно насилие ще може да отседне в тях за необходимия и период, само след телефонно обаждане на спешния номер 112. Танцовите школи в Русе излязоха на протест заради поредното спиране на дейността. Местният оперативен щаб реши да ги затвори отново от утре заради почти двойно по-големия ръст на хоспитализирани с COVID-19 в областта. Според представителите на танцовите школи, тяхната дейност носи само здраве на хората. Те заявиха, че недоумяват защо ги затварят, докато заведенията и моловете продължават да работят. Нима ние сме най-големия инкубатор на бацили и COVID-19. Ние спазваме всички противовични мерки, отстояние 4 квадратни метра на човек, отстояние един от друг, проветряване и всякакви нужни неща, които трябва да се случат, за да има безопасност в залите ни. Една година живеем в ограничения и депресии и мисля, че е крайно време да отворим залите, където хората да могат да разтоварят психически, пък и физически. Ръководителите на танцовите школи изразиха и други притеснения. Когато е местно решението, няма компенсации. Какво се случва в момента, в който останат ен брой десетки семейства без доходи? А от танцовите школи смятат, че затварянето им ще е за много по-дълъг период от първоначално обявените 3 седмици. Проблеми и за хора с увреждания от страната. Оказва се, че областните комисии не могат да издадат решение за подновяване на шофьорски книжки на хора, на които някога е издавано решение от Централната лекарска комисия в София. Ще ви разкажем за такъв случай от Варна. Преди близо 30 години Красимир Валев от Варна губи единият си крак в трудова злополука. Пътувах на корабите на БМФ и като влизахме в Южна Корея в пристанището в Инчон, се минава през шлюзове и там стана инцидент. Въпреки увреждането си, Красимир продължил да шофира. При подновяване на шофьорската си книжка преди 10 години разбрал, че Транспортната лекарска експертна комисия във Варна отнема правото му да бъде професионален шофьор и той вече ще може да управлява само лек автомобил.
Мъжът обжалва протокола в Софийският административен съд, който възобновил правата му. Решението е потвърдено от Централната експертна лекарска комисия в София и се оказва, че вече може да бъде преосвидетелстван само от Централната комисия в София. Предварително се записахме всичко. Влизаме вече в това, както вие. Ама вие сте за София. Що съм за София, бе? Ами защото там сте минали последно. И така Красимир пътува стотици километри до София, за да поднови шофьорската си книжка. Причината е законова разпоредба. Няма кой да промени наредбата. Някой си на времето решил, че тъй ще бъде и тъй се върви. От Националната многопрофилна транспортна болница в София заявиха, че по закон областната експертна комисия не може да отмени решение на централната. А това означава, че ако състоянието на Красимир вече не позволява да шофира, лекарите във Варна не могат да го лишат от това право. Заради пандемията обаче по изключение мъжът ще може да се яви за оценка на състоянието пред комисията във Варна. Франция започва да транспортира болни от COVID-19 в белгийски болници. Вчера бяха регистрирани 30 000 нови случая. Властите обмислят затягане на мерките за Великден. Италия ще бъде под карантина за празниците. Кои страни затягат мерките за католическия Великден на 4 април? От Биляна Бонева. Последни часове в Италия преди затягането на мерките. От утре в по-голямата част на страната затварят магазини, ресторанти и училища. Италианците ще посрещнат Великден с вечерен час. Посрещането на гости ще е разрешено, но само ако гостуващите са двама. А за литургиите вярващите са призовани да посещават най-близките църкви. Споменът от миналата пролет все още е много силен. Ще направим всичко възможно, за да предотвратим това да се случи отново. Вечерен час и ограничено пътуване за Великден ще има и в Испания. Единствено Мадрид отказа да наложи ограниченията. На закрито ще могат да се събират по 4 души, а в открити пространства по 6. В домашни условия ще могат да се събират само хората от едно домакинство. В Португалия, независимо от че кривата на заразата, тръгна надолу и там празника ще премине с ограничителни мерки. През страстната седмица границата с Испания ще остане затворена. Чехия се опитва да овладее заразата без да блокира икономиката. Страната тече масово тестване на служителите на компаниите. Тестване, а не затваряне на компаниите. Това е най-правилното решение. Все по-силно обаче в Чехия се чуват призиви за поставяне на страната под карантина за Великден. Германците все още се надяват да посрещнат празника без строги ограничения. Дали в страната ще може да се пътува свободно, трябва да стане ясно на 22 март. Една година от началото на пандемията, все още не е ясно колко дълго COVID-19 се задържа във въздуха. Според ново проучване на испански учени, вирусът остава дълго в атмосферата под формата на капки по-малки от 100 микрона. А ако капките са с големина над 100 микрона, те падат върху повърхности. Испанските учени отново препоръчват да се носят маски. Стаите да се проветряват често и да не се общува повече от 10 минути с човек без маска. И още от света, в две големи германски провинции днес се провеждат регионални избори. Това е първият вод в страната от началото на пандемията и много избиратели са предпочели да гласуват по почтата. Двамата регионални министри вероятно ще запазят местата си, но корупционен скандал с депутати от Бундестага създаде притеснения за консервативния блок ХДС-ХСС. Ако християн-демократите загубят властта в Баден-Вюртенберг, лидерът им Армин Лашет може да загуби шанса си да стане канцлер на Германия. За всички партии регионалните избори са тест за вота за Бундестаг през месец септември. Антиправителствени протести в Нидерландия ден преди парламентарните избори. В Хага демонстрациите прераснаха в безредици. Вотът ще се проведе 3 дни, от понеделник до сряда. През първите 2 дни ще гласуват най-уязвимите групи, а в сряда всички останали. В някои райони може да се гласува без да се слиза от колата. А в Амстердам има секция за велосипедисти. Избирателите над 70 години имат право да гласуват по пощата. През последните дни расте броят на заразените с COVID-19 и вече достигна пика от средата на януари. А сега ще ви покажем един особен тип книжарници, които се радват на голям интерес в Китай. Те са известни с причудливата си архитектура и са се превърнали в специфично място за култура. Книжарници, подобни на съвременни катедрали, привличат все повече внимание в Китай и бележат голям успех. Една от тях се намира в град Чанду, провинция Сачуан. Със своите арки и колони книжарницата напомня на храм. Хората идват тук, за да се порадват на архитектурата, да купят книги или да поразгледат.
Идвам за някоя книга и да правя снимки. Видяхме в социалните мрежи. Страхотно е за селфита. Книжарницата е разположена на два етажа на 1200 квадратни метра. Предлага над 100 000 книги. През нея преминават 4000 души на ден през уикендите. Навиците на клиентите се промениха и ние се адаптираме, казват от управата. Искахме да създадем културно място с много цели. Тук може да пиете кафе и да прекарате следобеда в четене, казват още менеджерите. Много от този тип книжарници са проектирани от фирма в Шанхай, която се ръководи от 30-годишна архитектка. Тя казва, че екипът ѝ се вдъхновил от библиотека в замък в Испания. Нов български филм с копродуцент БНТ прави своята премиера на София Филм Фест. Блаженият на режисьора Станимир Трифонов тази вечер посреща първите си зрители в кино Люмиер. Там е Галя Крайчовска. Добър вечер, Галя. Добър вечер. Новото българско кино има специално място тук на 25-ти юбилеен София Филмфест. И тази вечер е срещата с Блаженият, филмът на режисьора Станимир Трифонов по романа на Емил Андреев, Боби Блажение и други американец. Една история, която започва в България през Втората световна война с бомбардировките и преминава до 70-те години от миналия век. Една история по истински сюжети и герои, някои от първообразите все още са живи. Една история за любов и вяра. Главните роли Станимир Трифонов е поверил на младите актьори Лорина Камбурова и Александър Тонев. Те ще ни преведат през времената на различните времена, с любовта, с колебанията, с доста разбити съдби също. Ето вижте какво каза режисьорът минути преди премиерата. Първо искам да кажа, че днес е един от най-важните дни в християнския календар. Неделята на всеопрощението и моля всички, които волно или неволно съм засегнал, да ми простят. Не е било от лошо сърце. Най-важният акцент е любовта. Аз не виждам друг най-важен акцент в живота. Живота съществува и живота е жив, както се пее в онова класическо парче, благодарение на любовта. Така е отредено и така трябва да бъде. От кино към музика, македонският участник в конкурса Евровизия, който провокира обществеността с цветовете на българското знание.